Сега ще товарим една монтираща косачка на наши клиенти. Дойдоха да я вземат. Модела е S140 с вериги, 140 см работна широчина. Тук отдолу може да видите веригите. Въртат се и косат тревата. Ето е косачката, върви с подарък кардан, напълно безплатно. Сега ще я качим в буса на хората и заминава и почва да работи. Сега колегата ще я натоваря. Разполагаме с всякакви размери и косачки от 1 метър до 2 метра. 1,20 м, 1,40 м, 1,60 м, 1,80 м и 2 метра. Както и всякаква друга земеделска техника. Сега се мъчат да я вкарат, ама ще успеят. Няма как. За повече информация свържете се с мен, Стоян Иванов от agroзвезда.com.